И здравейте на всички, аз съм Коша и днеска снимам на Минигеймс тук. В един сървър, дед го знах, ма забравя снимам в него отдавна. Сега къде беше? Там кой има? Ау, записал дървото. Как може тук нещо? Сега кое е това? Мини-геймс. А. Дърво. Че е ця? Не, лагваме. Лагваме. Мостя съм такова бобче. Тук зеленто. Спечеле. Без да чакате да съм античер, пока че ме лагва зад него май. Приемахме го. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Добре, обади ми се един приятел. Цъкнах кола, Рон. Слезно? Да. Ей, тук е защото моето място. Вижте ми е скина. Е, това е един друг, обаче аз му го използвам, защото съм... Ела да видим защото от ще как са бъдвам. Къде си? Ко? Ама... Не съм ли в земята? Не. Чакай. Да. Обаче смазвам, абе, с тя бутуши. Дядо, кое да са най-големите бутуши? Да. Сега не можеш да се чуеш. Не мога да се чуя. Не можеш да се чуеш. Ще видим после. Ало! Ало! Сигурно да чуваш се. Май се чувам. Гордо. Ема, аз усилях там коланта. Какъв подарък ме носиш за Коледа, дядо Коледа с зелена коса? Боя. Даваш добър пример на децата. Боя за коса. Моко, татуировки. Лепинки. Лепинки. Червено. Ето го. Не. Стъпна на свинто, лагна ми. Що ме лагва толкова? Ето го леда. Една другия лед. А, не. Не, не. Видях го и се обърна на другата страна и паса обърнах и ми лагна и не можа да мътна. Що толкова ми лагна в този сервер? Не знам. Ката така. Къде си? Панах. Е, къде ма... Виж ма къв съм я. Ай, сплик малко. Но то няма никой там.
Къде спива? Има двама човека. О, не. Влезнах. И пръщах ти. Започва след 6 секунди. Аз... не мога влезна. Макс Плеерс. Не, лагва, лагва. Кашка. Тапанар. Чупи под тях и ги сваляш. Знам. Но то веднага се чупях, така не мога. Мъй, за Бог да падна. Сега така ще мина. А той не падна, бе? А, аз си бягам, той е паднал сам. Взе пак спи това. Аз спечели. Бърж, бърж, бърж. Не почнахме. Аз пата чаках. Я здраво спечелих. Спили. Влизай пак. Не ще влизам, какво ще правим. Сега съм тук. Ей, провали ме изкак. Сега съм тук. А пък. Сега ме няма. Как го направи това? Чупи под тебе и ще разбереш. Да не си с хак? Не. И сега ще видиш, че ще го направиш. То до гъса щупи... Да ли? Това е един бък. Един даже след... нали знаеш къде те спомнава преди да почне Color Run-а? Не, не знам. Къде цъкнеш табелката и къде те спомнава? Върху блокчета. Не върху цветните блокчета, ами над това. Е? Там един... Чупиш стъклото отстрани, дето е. И слизаш долу в арената. И сега какво правим? Започна. Умирайте. Аз съм така. Тома един. Само... Не. Шет. Малмин лава, как да го... Мале, къде стъпнаха с лак? Той падна сам. Мале, бъгна ми се едно нещо. Не мога. Чай малко, чакай. Сега съм в сплив и почна. Сега съм сплив и почна. Да. Точно това иска да кажа. Ей, започна да лагва. И някой вече падна. Аз. Влезнах в колара. Не, защото толкова ми лагва. Толкова ми лагва. Мирай тебе. Съм такъв въгъл, че слушаш тебе по цели се да падна. Не се текаш са. Аха, чупи. Чупи. Пъй! Добре, че скочих. Мале, паднах. Мале, за първи път падам така по... Какъв гаден начин. Ние на Color Run почнахме. Видях. Цъкнаха му тойнщите. На тебе липсва ли, че да скълт? Не! Нямаш късмет, три дена започваме. Колко? Три. Понеделник? Да. Един. Не, два. Какво два?
Нали в понеделник, днеска е събота, нали? Днеска сме четвъртък. А, значи сме... Не... Четвъртък не беше ли 1 януари, днеска сме 2 януари? Капетък. А, да. Не е събота, е днеска. В момента е събота, за който е 12:15. Събота е, да. Да. Ма кога са на толкова скъсно? Преди 15 минути. Поставяме ти геймс. На шо? Ха да крадем лопати. Да, почна и ми лагва. Гледай сега. Аз ще загубя. Здрасти. Ани! Мале, за кой ще да чупя, аз ударим то. Мале! Мале! Слушай, направих дупка и пана в тази дупка, дед направих. Аз обгълъв и мога да учи един направи няколко дупки, около мен има убия. Как се казваше? А, някой си. Някой си. Един в черно. Аз влезнах. Искам само да ти кажа, на Color Arena стана един много голям гав. А, ето така падна. Виж, от стъклото може, от стъклото. От стъклото, от стъклото. А, да. Влизам в... Нали, играят в Color Arena-та. И аз скачам и цъкам с десен бутон табелката да влезна. И като се скачам изведнъж, ма пусна скочих, цъкнах табелката за ляво и те почнаха. Тя до колена! Тя до колена! Едва плюс. Пресувам пъпе. А? Пресувам пъпе идва. Едва под земята. Само трочето от земята. Трочето под моста. Мъра потато. Кой са кръс? Види го пред тука. Смам порно. Ай бе човей. Айде бържи, бържи. Бържи, бържи. Този вече свърши. Този вече свърши. Този вече свърши. Този вече свърши. Ето ето черния. Вече ще изям пръста, честно ти кам. Защо? Ти си канибал. Ще изям пръста, дядо. Канибал. Гледай се, ети да се издадеш пръста. Аз ще взем нещо друго. Какво? Пръста на кръка. А аз пръста на ръката. Аз ще гадам кор... Яс. Ама играят в момента, което е супер. Теса. Почна. Закуса къс. А, Санта 2012. Пу. Това на 3 годинки. Или на 2 годинки. Или на... На 2. Това на 2 годинки. Спаркекс. Това голяма брада има. Спаркекс. Ще му га дърпна. Аз съм по-голяма. Само ти се обръснах. Това стина един друг, обаче аз повезнах с него. Не е българин. Боречико? Не е българин то. Мити Геймс. Бържи. Бържи. Още един път. Някой мина ли ми през пътя? Не знам кой ще го направи. Да, тук е такова. А дали мога да падна по-надолу? Бъгна ми шифта. Що питам нещо? Дядо Коля да замина. Искам
искам да те питам нещо. А, виж той какво ми прави. Виж, виж, порно филм, порно филм. Снимам, снимам. Такова. Ти... Забрах, ще да казвам. За кое напуска? Не знам. А, да, ще питам нещо. Ти в момента снимаш ли? Да. Именно 15 минути. 15 минути и 35 секунди. 35 секунди. 35 секунди е минало. 35 секунди. Бийте се, хай. Не са толкова с поича. Е, да, вече са поича. Са поича и тук има едно такова. Едно такова, такова. Дали ще мога скача до тебе? Не съм до Тунис. Не. Не съм до Тунис. Къде? Ето ме селото. Ти избра най-далечното село. За купата. Синьо! Точно до тебе имаше синьо. Само трябваш да мръднеш малко наляво. Е, не го. Ясно, трябва да мръдам. Е, вие, видяли как? Видяли какво стана? Пиздите ма човека сме събрани тук. Паднах и после пак са такова. А, е, тя да мърда бе. И така не трябва мърдам. Аз мърдах. Бял. Сняг. Бял. Бай, в последния момент. Аз паднах. Бро. Май аз победих. Да, аз победих. Паднах. Лучше. Джи-джи. Ай пак. Чак. Защо? Ало! Слушам. Ко правиш? Сега. Тише. Дядо Коледа с червени очи и с зелена коса. Къде си взял така смешка? Не съм го направила с така. Не! Аз се бъгнем. Не, аз се бъгнем и томата. Чай. Чакай, че много хора има. Тук минават. Много голям трафик има. Здрасти. Здрасти. Чакай, че тук има трафик. Ой-е. Ой-е. Гледай ги тя какво правят. Мисля как са прави. Цъкай-цъкай с мишката. Сериоз? А дита са не оди отзад. Стане тройка. А. Така, сега кое? Зелен, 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 зелен. Червен, червен, червен. Това е червен. Аха. А за който га стоиш на зелено? Където и да си. Не, шит. Защо ми? Не, записна ми. Стай ме на едно място. А, ще га сплив. Това пъти си няма да го пикнеш, не? Трима сме. Значи можеш да почваш.
И чао. Очи. Ако спирам видеото. Ако видеото ви е харесало, го харесайте. Ако не ви е харесало, пак го харесайте. За да не сте хейтери. И чао. Спря го. Да, ма избази, че го спря. Не, спря го. Добре. Ако не ви е харесал, също харесайте. Да не сте хейтери. И цепка. Па сепка. За който мига в червено. Ко? За който съм мига в червено. Кой мига в червено? На екрана ми нещо мига в червено. Не си спирал клипа. А мога бе. Къде се спира? Чао. Чао. Добре, чао. Вече.